иконата идва од Света гора, во Тупецкиот манастир, копија на чудотворната икона Света Боровец се царица и што стане за поклонение на български народ до втори и след това ще бъде занесена в Црногорския манастир, за да остане там. Стара е, чудотворна е и помага за онкологично болни хора, които могат да се помолят пред нея и да бъдат изцелени след молитва. Тази икона става известна от 18 век нататък. Тя е светогорска и се намира в манастира Ватопед, в централния храм от лявата страна. Известна е с многобройни случаи, особено в последните десетилетия, когато болни от тежки онкологични заболявания, от различни зависимости, са прибягвали към молитва с нея и са получавали благодатна помощ. Тук е копия на иконата, което е докоснато и осветено в манастира Ватопед. Интересното е, че няколко копия на тази икона в Русия, също много чудотворни така дарби. Има доста информация там, където може да се намери. Името на иконата е Всецарица на гръцки Пантанаса. Трябва да се помолиме сърдечно като нямащи, като такива, които не отиваме с достоинства или с заслуги, а буквално като нищи, като гладни, като чакащи, като нуждаещи се и с голямо смирение, ама разбира се, като преди това сърдечно прости на всички наши врагове и зло, които са ни вършили зло. Защото е казано, нали, прощавайте и ще ви се прости, в основата на много болести това са нашите грехове. За да се излекуваме, трябва да излекуваме първо греха в себе си и началото е именно такъв, такова. С смирение да подходим. Но затова съм дошла, защото имам макула на очите. И днес пристигам от Австрия и сега 2 часа имам автобус за Руси и чакам с нетърпение да я докосна. Улучихте ме, нали? Да, вярвам. Дълбоко вярвам. Имам и неща, които са ми се случвали. Аз вярвам във всичко,